Как да свалим задната броня на 413 в случая. Махаме първо две видеи, този габарит. И тук има вътре. Така, вътре имаме от двете страни по един болт, който ги държи. Който държи трите парчета, средна, лява и дясна. Когато ги развием, в случая тук дръпнаме малко, започна да върви като на плъзгачи. Предполагам, че тук като развием тези два болта, цялата броня трябва да можем да я дръпнем назад. Така в нашия случай се наложи да махнем и теглича, тъй като бронята има едни зъбчета отдолу, които се откопчават. Ето тези. Тези седят закопчани за ръба. Трябва да ги откопчаем и да дръпнем долния край навън. Теглича ни пречи, затова го махнахме. Когато откопчаете всички тези зъбчета, като дръпнете нагоре, така, и самата броня пада, там това пречи се удари. И така по този начин се маха самата броня. И тук седят двата болта, които са зад габаритите. Всичко останало е на щипки.